Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Pedobear. Понеже предния път видях, че много ви хареса и реших да направя още един Pedobear. Така, искам да си купя и такова, само че това нещо струва 5000 и аз имам само 100 коинс. Да, очи съм ги събрал, скоро. Така, видим, тази карта е много... Ууу, чакай, ти ходиш натам, добре, дай аз тогава да ходя натам. Момент. Тук натам, натук натам. Та карта винаги ми е била много объркана. Така, добре, дайте да скачим. Тук се пад. Добре, добре, добре. Тук може да бягаме. Сами. И те сбягат. Аз паднах от напрежение. Така. Свали ми 10 кръв. Стига, бе. Ох, котенце! Причаш ми на мечка. Не паднах при. Той дори не ме докосна! Аз паднах върху него! Оле боже, аз колко съм зле! Pedobear wins! Holy fuck, ако знаете как умряха, накрая се пресрещнаха две мечки и един човек по средата и направо... Не се знае какво става. И двамата се стреснаха, май. Кой говори? Ох, шит! No, only speak French and English, my Russian friend. Така. Качваме се тук. 3, 2, 1. I'm Russia. Педоберите са фри. Ами... Идиот. Пичове! Искате ли да мъкнете? Това е фака. Think Russia. Добре. Only. Дайте ми шанс пак да мина от тук. Този път да го направим като хората. Я да видим. Оле, Педобер! Хихихи, този път няма. Абе, това как се... как го скачах преди, бе? О, не! О, не! Маляко дойде отгоре! Маляко дойде отгоре! Педи! Педи! О-оу! Това и стана! Така! Продължаваме с следващия рунд. Да видим какво ще направим сега. Вече направихме... Това фейла. Просто леле мале, леле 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 леле, газ газ газ, натам натам натам, пичове, не натам, не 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 не. Така, пичове, това може би ще бъде финалният рунд, така. Бе, това как го скочих, бе. Oh no. Добре, забрал съм да скачам. Шит. Тука не е много добра идея да ходя, но... Дайте разследваме топич. Къде ще ме отведе той? Въртим се в кръг, въртим се в кръг. Аз ходя по него, той изобщо знае ли къде ходи? Добре, по-добре! Чакай, what? Ние се... от тук дойдохме. Ай, брат, ти сериозно ли ме? Я имам тук. Къде ще излезем? Това тук е дупката. Добре. Какво ми става? По принцип предния път ти правя скока добре. Топ пич бяга от тука, което значи, че Pedobear е зад тях. Поне така мисля, защото... Защо ще бягат от там? Газто дупка! Леле мале. Колко Pedobear са? Не мога да шифтирам и да атаковам. Да цъкна таба, защото ще ми се отвори това за стима. Ляво дясно, ляво дясно, давайте пак надолу. Защо умрял тука, бе? Еренцето дали не е отново тук? Добре, бе, един джъмп не мога да направя. Добре, поне играта става по-екстремна по този начин. Я дайте тук да се качим. Да, тук поне мога. Не знам кой прави. Абе, what the fuck? Аха, разбрах къде бъркам. Така като скочиш, пак може. Ами видя. Тя брат, давай нагоре, давай нагоре, сега наляво. Ляво. Ясно. И тук започват завъртулките. Остарахме не много хора, както виждате, доста умряха. Ох, тя опашка се ми вади акъла. Я сега да пробваме. Еми, и така не става. Как го правих преди? Аз като не играя много често и така става.
Добре, важното е постоянно да движим, а не да седим на едно място. Защото когато сме на едно място, сме много по-уязвими. Чайте, че аз спринтирам и си хъба стамината. Като се наложи да бягам, после ще ми хареса. Когато герой ми не мога мръдне. Така. Чайте, аз се качим нагоре, нагоре. Има трупове. О, тук е мотокроса. Някой спищал да изпи. Не, газ. Пичо, газ, стамината, дръж се, не мога да видя дали той зад мен е все още. Скара ми я къла. Еля, просто настръхнах. Такъв, викам си, няма да ме достигне изведнъж. Изпищя. Ей, пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Да, знам, че умряхме няколко пъти. И то, 4 може би. А тия пичове си приятел, чите, гледате кое правят, не се пипат. Еми, това ще бъде всичко от мен, надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Бори Чаксмен, ще си видим следващото видео. Бай-бай!